Веднъж попитал един отшелник, как не ти омръзна да си сам през цялото време, и той отговори: имам много работа. Трябва да обуча 2 ястреба и 2 ареола, да успокоя 2 заека, да дресирам змия, да мотивирам магаре и да укротя лъв. Но ние не виждаме животни до теб. Къде са те? Отшелникът отговори: ние носим тези животни в себе си. 2 ястреба се хвърлят на всичко, което виждат, добро и лошо, полезно и вредно. Трябва да ги науча да ги различават. Това са моите очи. 2 ареола, които с ногтите си нараняват и унищожават всичко, до което се докоснат. Трябва да ги науча да служат и да помагат, без игъл да причиняват вреда. Това са моите ръце. Зайците винаги подскачат напред-назад, страхувайки се крият. Трябва да ги успокоя и да ги науча как да се справят в трудни ситуации, а не да бягат от проблемите. Това са моите крака. Най-трудното е да дресираш змията. Въпреки че е здраво затворена в плътна клетка, тя винаги е готова да атакува, да ужили и отрови всеки, който е наблизо. Затова трябва да я дресирам и дисциплинирам. Това е моят език. Магарето, както всички знаят, е много упорито, винаги е уморено и не иска да си върши работата. Това е моето тяло и накрая трябва да укротя лъва, който иска да бъде цар и да властва над всички. Той е горд, суетен и смята, че целият свят трябва да се върти около него. Това е моето его. Както виждате, имам много работа,